Националният съвет за тристранно сътрудничество подкрепи, но не единодушно трите бюджета. На Здравната каса, на Държавното обществено осигуряване и Държавния бюджет за 2023 година. По време на среща работодателите обясниха, че са разтревожени от прогнозата за икономически растеж, която според тях е завишена. От 2024 година бизнесът ще плаща само 2 дни болничен на служителите си вместо 3 дни, както е в момента. Това е една от мерките, които ще са заложени в бюджета за до година, обяви финансовия министър Асен Василев. Отново до година най-бедните пенсионери ще получават надбавки, за да се изравнят доходите им с линията на бедност. Бившият служебен премиер Гълъб Донев става началник на кабинета на президента Румен Радев. Част от политическия кабинет на държавния глава стават още 3 бивши служебни министри – Крум Зарков, Александър Пулев и Явор Гечев. Испания е ротационният председател на Европейския съюз от 1 юли. Испанските медии отбелязват, че председателството започна с визитата на премиера Педро Санчес в Киев. Като приоритети на предстоящите 6 месеца Мадрид обяви зеления преход, укрепването на социалната справедливост и единството на Европейския съюз. Известно успокояване на протестите във Франция в 6-та им нощ, отбелязват медиите в страната. Бабата на 17-годишния Нахел, чието убийство от полицай във вторник отприщи вълната от насилие във Франция, отправи вчера призив по телевизията за преустановяване на вандализма. Чувствам се ядосан и отвъртен от тези действия. Така папа Франциск коментира изгарянето на свещената книга на мюсюлманите Корана в Швеция. Изгарянето на Корана се случи в момент, когато мюсюлманите по целия свят празнуваха първия ден от Курбан Байрям, един от най-важните празници в исламската религия.